Аз съм Борислав и днес ще ви заведа в завод, в който се правят строителни циментови смеси. Нали не си мислите, че производството им се свежда до забъркването на цимент и пясък? Не е толкова просто. Съвременните изисквания към строителните материали са изключително високи. Конкуренцията в тази сфера е много силна и затова компаниите се стремят да произвеждат все по-качествени продукти, които да отговарят на завишените нормативни изисквания и нуждата на потребителите. Новите строителни практики наложиха и появата на нови материали, произведени в модерни заводи и по нови технологии. И за да бъдем в крак с времето, днес ще ви покажем как се прави лепило шпакловка за топлоизолация. Направено в България. Какво и как се прави в българските фабрики и заводи? Доскоро никой не говореше за енергийна ефективност и пестене на енергия чрез топлоизолиране на сградите, повечето строени през миналия век. Както всички знаем, топлоизолационната система се състои от топлоизолационен материал и няколко продукти на строителната химия. Лепилно-шпакловъчните смеси са един от компонентите в една топлоизолационна система. Те имат много важни задачи за решаване. Първо, те трябва да гарантират добро сцепление между стената и топлоизолационния материал. Второ, чрез вграждане на стъклотекстилна мрежа да осигурят стабилен армировъчен и защитен слой преди полагането на финалното покритие – мазилката. Затова и в производството им, освен пясък и цимент, се влагат различни полимери, които подобряват техните характеристики и качества. Искате ли да видите как се прави лепилно-шпакловъчна смес за топлоизолация? Останете с нас! Отиваме в Батановци, в завода на Глобус! Заводът на Глобус за производство на циментови смеси се намира в Батановци, близо до град Перник. Тук се произвеждат различни сухи смеси на циментова основа за строителството. Цимент, шпакловки и лепила. Капацитетът на линията за производство на циментови смеси в завода е 10 тона на час. Звучи малко прозаично, но за производството на тези смеси се влагат огромни ресурси от знания и труд, за да се обезпечи непрекъснатото усъвършенстване на продуктите. Качеството на пясъка, който се влага в производството, е от изключително значение. Той представлява около 60% от състава на лепилно-шпакловъчната смес. Затова той се доставя в завода от проверени с годините партньори. Но въпреки това, един поглед лично от технолога на завода никога не е излишен. Пясъкът се доставя във външен склад, но за да бъде вложен в производството, той трябва да бъде изсушен. За целта се изсипва в специален бункер за сепариране. След малко ще ви го покажем и него. Сега, първо, пясъкът от плаца трябва да се подаде към бункера за сушене.
Ето че идва и другата важна съставка – циментът. Той се доставя в насипен вид в големи камиони и се разтоварва в силозите. Там се съхранява и чрез различни пневматични системи се подава към производството. Всички процеси в производството се задават и управляват автоматизирано чрез специализиран софтуер. От тук се следи разтоварването на суровините, нивото на запълване на силозите, въвеждат се рецептурите с съставките на различните продукти. Всичко е въведено предварително. Когато започне производството на даден продукт, от тук се задава конкретната рецептура, която трябва да започне да се изпълнява. И се записва автоматично количеството на вложените суровини, дата и час на всяко едно бъркало. Това, което прави циментовите продукти специални и уникални, са различните полимери, целулозни етери и химични компоненти, които се добавят в сухата смес. За да се стигне до производството на една циментова смес, която да отговаря на все по-завишените изисквания към продуктите в строителния сектор, се изискват много тестове и познания. Това е задачата на технолозите и химиците в завода, които трябва да направят продуктите еластични, устойчиви на влага, температурни амплитуди и атмосферни влияния. И разбира се, лесни за употреба, дори от непрофесионалисти. Благодарение на съвременните постижения в химическата промишленост, това вече е възможно. И след като всичко е подготвено и в софтуера е избрана рецептата на продукта, ето ни и в началото на производствения процес. А в този въртящ се цилиндричен барабан се изсушава и пясъка, който изсипахме преди малко. Чрез система от покрити транспортни ленти, той се доставя до сито, което да раздели песъчинките според размера им. След сепариране, различните фракции на пясъка се подават чрез елеватори до силозите, където се съхраняват готови за производство. Имаме вече пясък и цимент. Остава да добавим и химията, както казват работниците в завода. Контейнерите за добавките се зареждат ръчно с различни полимери, фибри и други адитиви. При производството на всеки отделен продукт се спазва точно определена рецептура. Съвременното производство на строителни материали се подчинява на строги правила. Само така потребителите могат да разчитат всеки път на една и съща качествена продукция. С добавянето на различните химически адитиви, като полимери, сгъстители, пластификатори, качеството на сместа се подобрява. Сигурно сте чували израза, който често споменаваме в мисия «Моят дом». Оставете сместа да озрее. Този важен етап от подготовката на материала за работа е именно заради добавките в строителните смеси. По време на така нареченото озряване на сместа се задействат химически процеси, които придават на материала търсените качества гъвкавост, лепливост и лесна обработка, а след изсъхване и по-добри физико-механични качества. Определянето на количеството от различните суровини е в зависимост от въведената рецепта за конкретния продукт. Специален софтуер управлява автоматизираната линия за производство.
Дозирането на основните суровини става чрез електронна везна с максимален капацитет от 2000 кг и допустимо отклонение от плюс-минус 5 кг. Друга везна измерва всички необходими добавки с точност до 100 грама. Всички прецизно дозирани суровини постъпват в миксер с мощен задвижващ мотор. В огромния миксер пясъкът, циментът, различните полимери и добавки се разбъркват добре, преди сухата смес да постъпи в бункерите на пълначните машини. Знаете ли защо в сухите строителни смеси се добавят различни фибри – целулозни и полипропиленови? На фона на другите съставки, количеството на влаганите фибри не е кой знае колко, но без тях качествата на сместа няма да бъдат същите. Целулозните фибри представляват 0,3 до 0,4% от всички съставки, влагани при производството на сухите циментови строителни смеси. Между 0,04 до 0,05% от състава на продуктите са полипропиленовите фибри. Основната задача на влаганите различни влакна е да заздравят и подсилят механичните свойства, в случая на лепилно-шпакловъчната смес. Смесвайки се с другите съставки, те образуват нещо като мрежа и се преплитат едни с други, като образуват материал с подобрена еластичност. Целулозата има и друго свойство – да задържа влагата. Вложените целулозни влакна попиват водата, която после бавно се изпарява. Това предотвратява бързото свиване на материала и появата на пукнатини. Така че никак не е случайно включването на фибрите в комбинацията от продукти за производството на лепилно-шпакловъчната смес за топлоизолация на глобус. След разбъркването на съставките в големия миксер, идва ред и на пълненето на чувалите с готова смес. Работник зарежда с празни опаковки магазинното устройство за пълнене и стартира машината. Целият процес е напълно автоматизиран. Роботизирани ръце хващат празните чували с вакуум и ги придвижват напред. Друг робот ги подхваща и ги подава към пълначното устройство. Два чувала едновременно се нахлузват към устройството за пълнене, което дозира точно сместа. Пълните чували се изтласкват и поемат своя път по транспортните ленти към опаковъчната машина. По време на придвижването, принтер поставя на всяка опаковка датата на производство. Така всеки чувал може да бъде проследен и да се установи как и кога е произведен. Преди да бъдат подредени на палети, чувалите достигат до роботизирана щипка, която ги завърта в различни посоки. Един насам, друг натам, да има ред. Чувалите се подреждат по точно определена схема, за да се осигури стабилност при транспортирането. Всеки път 6 турби на 8 реда. Подредените върху пале чували се придвижват към опаковъчната машина. Тя ги фолира, за да ги предпази от атмосферните влияния. Използва се еластично фолио за така наречената стреч-худ технология. За разлика от по-старите методи, използващи термосвиваемо фолио, тук се използва материал с висока еластичност, който се разпъва при първоначалното му поставяне върху палето и се самосвива при премахване на разпъващите сили. Чрез фотосензори машината измерва дължината на необходимото фолио за конкретния палет преди всяко фолиране. Фолиото се отрязва и залепва.
Разпънатият ръкав внимателно се поставя върху палета и се фиксира отдолу, което позволява да се създаде херметично пространство и палетът, опакован по този начин, не се страхува дори от проливен дъжд. Подвижната рамка на машината се движи надолу по време на процеса на пакетиране и след това се издига нагоре на празен ход. За всеки случай, придържайки се към старата максима «Око да види, ръка да пипне», работник проверява добре ли са защитени чувалите. Ако намери и най-малкия дефект, палето се връща за преопаковане. Този метод на опаковане е един от съвременните начини за надежна защита на произведената продукция и позволява до голяма степен да се пести енергия. Намаляват се и парниковите газове, които се отделят при горенето и нагряването на другия вид фолио. Фолираният палет се придвижва от машината по ролков път към крайния ролганг. Оттам мотокар го подема и го транспортира в складов навес. И тук е мястото да ви покажем една друга важна част от производството на лепилно-шпакловъчната смес. Чувал от поточната линия, избран съвсем случайно, отива за изследване в лабораторията на завода. Тестват се различни показатели на продукта. Здравината на залепване е един от най-важните. Това е така, защото именно лепилото осъществява контакта между изолационния материал и повърхността на стената. Започва се с подготовката на разтвора. Знаете колко важно е съотношението на сухото вещество към водата. За това се измерва определено количество от сместа и се добавя необходимото количество вода. Нека да проследим тестовете в лабораторията. Е, нали е лаборатория? Вижте само колко шишета и туби има по рафтовете. Всичко е подредено в стройни редове. Започва и тестът за издръжливост. Отмерва се малко количество от сместа. Няма нужда да забъркваме целия чувал. И вижте, това не ви ли прилича на миксер на сладкар от една друга телевизия? В купата се изсипва водата и измереното количество от сухата смес. Нали знаете правилото? Първо водата, после сухото вещество. И започва едно бъркане до получаването на еднородна смес без бучки. Готовата смес се нанася върху изолационен материал и се оставя да изсъхне за 27 дни, за да добие окончателните си химични, механични и физични характеристики. След това върху положения материал се залепват обтегачи от системата за изпитване на силата на опън. Динамометърът се нагласява преди да се започне с опъването. С едната ръка се закача елемента за динамометъра, с другата се държи единия крак, с третата се върти ръчката за управление на натиск, май станаха много ръцете. След това следва и тест за здравина. Блокче с определени размери от напълно изсъхнал материал се подлага на натиск в специална преса. Уредът отчита стойностите, при които материалът се счупва. И ако това задоволява строгите правила на технолога на завода, опакованите палета могат да поемат към обектите в страната.
В административния офис се грижат за документацията и клиентите винаги да бъдат бързо обслужени, докато мотокаристът натовари камиона.